Kovunu ver. Kafan da çok büyük. Ama araba var bak nasıl deli gibi da çiğneyecekler seni. Hadi gir o yana. Ayşe hadi. Tıt yapışa geçin de. Tıt yapı geçin de. Ben polisim. Biz polis, trafikçi. Ya. Ne yapalım? Ben koku da fışkırmadım bana. Ben koku aldım ya ama. Ya. Ayşe. Nerede? Etiket. Ama etiketin ne çıkmış? Ay ya ne yapalım? Şimdi ben bir şey anlamadım. Sor bu bana anladın mı? Karta bir şey söyle bak ya. Gel beri. Tevşan bit geç değil, bit dur değil. Öyle. Güzel çıkacağım. Üç. Sonra piyeceğim ben. Sonra piyeceğim. Tamam. Sonra Tamam. Eda acaba döndü mü sıçmadı? şuna başta kalsın da. Hayır. De bakalım. Точно altıda geldik Yakup. Bilesin. Da znaешь. Bilir gibi bak çoraplar bile mavi şu an. Sinyo. Uşak etiketi ne şeydi? Yine baksana arkadan çok saçma. Hayır. Kim o? Ha? Yürü bakalım. Tutuklusun. Şimdi başın Yakup'a verecek şey kız başın te. Başın bakayım. Zema yani. Yok. Ne için anladın? Yanko. Kosto. Benden ağrıyor. Polisim ben. Uşak etiketi ne? Belli oluyor niye ya? Sus etiket. Aman köpeğim düşmesin. Balonlar bitti artık bitti. Bitti ama ne düşmüşler rahmet. Tek kız verecek şimdi. Kolumu bırakma. O tersim döndü Yakup. Magdalos istedi. Nasıl? Kırmızı. Ben böyle kırmızı yok. Nereden buldun? Kırmızı ne bileyim ben koydum orada. Ya bay.
дами. Моля всички да напуснат сцената. Слезте от нашия геоински подиум. На малко всеки един ще има своят специален момент. И така, всеки един участник ще се качва от тази страна на сцената. Ще се... Чакайте. Не. Госпожо. След това участъкът ще се качи. Ще направим първото дневно на нашия ползо. Стилно трябва да кажа своето видео и да слезе от тази страна на сцената. Добре ли? Добре, готови сме сега. Ябълчан, Якъб. Да? Добре. И ето. Да, Тея. Един малък дявол с колеги рома. И така, аплодирайте го силно. Duralan görmeyi bizi. Ate yani kako da orada duruşu arayacak su bu bizi dur bakalım. Yakup, daha yani kako olan niye karşıda? Как се казва славице? Durma ama. Георги, Георги на 4 години. Dur daha da şey edecek. Георги. Dur. Георги, Dur. заповядай да слиза от тук. Dur bakalım. Къде? Bak bana. Добре. Senin adın Edward. Edward. Една беше сега на своето име, това се казва Yine sen de. Ася. На колко години? Bak kimse yok polis ruvalı bu. Ася на 7 години. Заповядай да стоиш по нашия подиум, ако сме за тази очарователна лестница. Благодарим Bu ти. kim Може да се maskayla? върнеш при Dur мама. bakalım. Така, къде мама? Ето там, заповядай. Ето заповядай следващия участник. Една елегантна лестница, може би, или вампир. Как се казваш? А как се казваш ти, вампирът? Мила на колко години? Мила на 10 години. Старателен вампир. Аплодисменти за Мила. Какво се носиш там? Резервни зъби, може би, нали? Добре, благодаря ти. И аз тук имаме някакъв моряк пират. Здравей, как се казваш? На колко години си Илиян? Илиян на 6,5. Заповядай да разходи се до нашата сцена. Abi dur şimdi Yakup bırak. Благодаря ти. Ето да почваме с интересните артистични гримове. Как се казва си? Акчения. Колко интересно, на колко години си? На 8. Кой се прави грима? Да не знаеш, тук е град Бол. Нашите сръчни художници. Заповядай разходи целия. Аплодисменти за нея. Ayşe bir şey yapmıştı ya, kilosu var. Благодаря ти, може да се върнеш при мама. Kim o? Kilosu var, Ayşe işte bakma. Bete böcek. Ето се Адам бете бöcek yapmış. с много интересни белези. Адам. Колко години си Александър? Александър на 8 години, заповядай. Dur Mert yerde. Dur Arif'e koy bakayım. Abi seni göremeyim ben. Благодаря ти, може да следваш обратно. Опа! Как си тук грим имаш? Как се казва си на колко си години? Си ти въпрос. Да питаме малко, как се казва? Това е Злата на 4 години. Едно сладко котенце. Злата. Разходи се, бъди се за нея. Dur Yaşar'a bak. Yaşar'a bak. bu sene. Благодарим ти, заповядай да бъдете при мама. Ama arkadaşlar. Къде си бещи ти?
Arkadaşlarınla yaşa. Karina и Никола, колко години се? А колко години No, се? neđe bu ne yazdım mesela. Nešto cabaš. Karina и Никола на 6 и на 8. Ay seni görmemiyor. Ya oturuyor yerde o. О! Не знам дали мога да летя, но със сигурност са толкова пластични. Благодаря ви, момичета. Bu sene yok çok kalabalık. Daha çok olmasın önce. Yok çok kalabalık. Как се казваш? На колко години си Мия? Мия на 5 Senin години. koçlarda diyecek Kıbrıs'a mı Малка gidecek? Мия, голям дявол. Аплодисменти за нея. Ето, вижте колко артистично се е подготвила. Браво! И синя бакачка. Усмихни се на всички. Браво! Благодаря ти. Bilmem. Sen mi istesin? Bekleyeceğim bir dakika. Bekleyeceğim başkım dur. Dur bakalım. Kaç kere kaldı? Ayşe'nin yakıp tıpkısı var. Ayşe'de kızı var ya. Visi na 6 години. Ти прекрасна. Може да стане трима и причесена. Мама, аплодисменти за мама. Прекрасен герой стилист. Да видите, може да се върнеш при нея. Добре. Кой не се казва? Ето една нещица. О, и причем на Линда Хелуи, как се казва? Hayır dur açık aşkım. Злата на колко години? Злата на 8 години. Добре, да слушайте на нашата сцена. Това е Злата на 8 години. Благодаря и ти. Да се върнеш. После един малък скелет с голям пейс. Dur bakalım skelet. Dur. Kestik. Само две да насечеш силата, че няма къде да се разхождам. Как се казваш? Янко! Янко на колко години си? 4. Правилно ли ти бъде просто? Янко на 4 години. Внимавай да не си пробиш. Как да разходи? Честно. Потърна. Ой, я чакай. Ела, красавица, ще го спам там. Вижте, по някакъв мексикански стил е. Много силно, как се казва? Еви! На колко години си Еви? Ама вие всички ме казвате да броя аз. Я като жена. Попити пръсика. Ама не питаме. На колко сме? На 7. Абе, аз как да ги преброя пръсите, но малко да ми помага по-лесно. Добре, Еви, разходи се по темата. Bak uşaklara bir korku yapıyordum. Met bindi. Zarar bindi mi? Един малък Дракула се появи. Я се разходи Дракула, бъде как леко скърбва в сцената. Пазете враговете да ви се хапе. Дракула, ела да ми се представиш как е истинското ти име. Ей, да ти започни да говориш. Как се казваш? Ей, вече и с пръсти не мога да познаем. Я ги извади тия от сега. Може да ги извадиш? И са залепени. Някой ще ни помогне да разберем как се казва този малък вампир. Това е Иво на 4 години. На 4? Добре, аплодисменти за Иво. Ела тук при мама. Моля родителите, като оставите детето, минете зад сцената и го изчакате от другата страна. Git oraya. Aşağı git. Git aşağı. Git aşağı. Eda'nın yanına git. Kaç. Eda'nın yanına. Който вече е минал, моля
да премине зад стената и да го лежи нататък. Нека си имате и може да отиде мястото. Вижте, това може би е приятелката на Жокера. Как ви помните как се казва тя? Знаете как се казва си? Помощ, как се казваме? Невин на колко години? Невин на 2 години. Ето и го казва. Я се разпусти. Прекрасно си. Аплодирайте я. Това е прекрасната малка Хайде Куи. Хайде Куи на финала. Тук един пират ме дава боен вид. Хайде да си викаме тук. Ела сега. Мерт. Който микрофон е горе. Ти видиш сега как се казва. Мер. На колко години Мер? На 8. Мер, тя се разходи сега петър. Дурши ми Чакай всички да видят. Така се бъде тежко. Дуркели. Обратно финала. Ушата пе. Добре. Шата. Сега един полицай не знам, арестувал ли е тази грешната скелечка, да бъдем малко, както казвате. Да, и... Едвард. И ти. Едвард. Така, добре да се написа. Вече съм спокоен, защото имаме представител на закона. Благодаря ви. След другата страна. Еди. О, има Geli şimdi buraya dur. Uşak sen. Önüme gel hadi. Sen koydun. Ne güzel olmuş ya. Çabuk elini. Ay ay. Dur kafasını. Elini kalk. Tamam bir daha Doğan'a kalk. Çevirdirelim mi? Ne oldu lan? Çevirdiniz mi şarşı? Neyini? Bindirsin o da iyisini. Bindirsin o da iyisini. Yaşar aray beni de. Mia e Kalea. Açık ada. Sen adını söyledin mi? Da. Söyledim. Aa işitmedim onu. Benim çıkma. Eda söyledi. Bu Senko söyledi dedim. Edward. Çeko. Durun. Buncağızım oturuyor yerde. O gezin değil mi? Versin o da. Ya bunu. Danayımı doğru istemiyorum. Ama çok tamam. Bizim nasıl atladılar öne? Bilmiyorum. Öne çıktılar. O nasıl anlaşılacak böyle? Kız ne yapmış kendini bak. Kim? Yaşar söyle. Ne çeşitli. Söyle bakalım. Ara beni Yaşar. Çıkmayın siz. Ay.